Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Вие сте с Посвети у нас. Аз съм Анкел Бончев. Лидерите на страните от Европейския съюз ще заседават днес и утре на извънредна среща на върха в Брюксел. Те ще бъдат и първото посещение на новия служебен премиер Димитър Главчев. Основната тема на срещата е обсъждането на нов пакет от предложения за укрепване на европейския вътрешен пазар и конкурентоспособността на икономиката. Другата важна тема са отношенията между Европейския съюз и Турция. Преди срещата евролидерите ще бъдат приети от краля на Белгия Филип. Очаква се днес лидерите да обсъдят ситуацията в Близкия изток и да призоват страните от региона за сдържаност да не се стигне до ескалация на напрежението. Те ще се запознаят и с развитието на ситуацията в Газа и ще поискат незабавно прекратяване на огъня, освобождаване на заложниците, както и спешно увеличаване на хуманитарната помощ за ивицата. Украинският президент Володимир Зеленски също ще се включи в срещата чрез видеоконферентна връзка. Киев ще поиска да бъде свикано заседание на съвета НАТО Украина за защита на въздушното пространство и доставка на ПВО системи и ракети. Очаква се европейските лидери да обсъдят необходимостта от ускоряване на военните доставки за Украина, особено за системи за противовъздушна отбрана. Съединените щати и Европейския съюз планират разширяване санкциите срещу Иран заради нападението с дронове ракети срещу Израел. От Белия дом съобщава, че президентът Джо Байден ще координира със съюзниците и партньорите новите мерки срещу Техеран. Очаква се да бъдат санкционирани програмите за ракети и дронове на Иран, както и юридическите лица, подпомагащи Иранската революционна гвардия. Израел призова за санкции срещу иранската ракетна програма и за обявяването на Иранската революционна гвардия за терористична организация. Късно с нощи, след края на извънредната среща на лидерите от Европейския съюз, първият дипломат на общността Жозеп Борел заяви, че Брюксел предвижда санкциите, наложени на Техеран заради доставка на дронове за Русия, да бъдат разширени и да включват доставки на ракети. Възможно е да се въведе и забрана за продажба на Иран на части за производството на дронове. У нас служебният вице-премиер и министър на финансите Людмила Петкова, както и служебният министър на регионалното развитие Виолета Коритарова ще бъдат изслушани в парламента. Това предвижда седмичната програма за работа на депутатите. Те ще трябва да отговарят на въпроси относно изпълнението на инвестиционната програма за общински проекти по държавния бюджет. Очаква се финансовият министър да внесе яснота относно разминаването на информацията, която вече бившият финансов министър Асен Василев даде при напускане на поста и парите, които заяви, че са налични в резерва на страната. Според Людмила Петкова, резерва е с 3 милиарда по-малко от обявените 9 от ППДБ. Обявиха, че те ще бъдат възстановени от вземанията на държавата до края на април и балансът ще бъде възстановен. Точката ще бъде предвидена за петък, но беше отложена, защото Людмила Петкова не беше в страната. Бившият главен секретар на МВР Живко Коцев е призован да се яви на разпит по разследването в агенция Митници. Все още не е ясно дали ще му бъде повдигнато обвинение или ще даде показания. Според прокуратурата, Коцев, който беше освободен от президента миналата седмица по искане на служебното правителство, доброволно е поискал да бъде защитен свидетел по разследването, по което са задържани бившият шеф на Митниците и баща и син Димитрови. Пред комисията, която беше създадена в парламента по повод скандала в Митниците, шефът на ДАНС Пламен Тончев заяви, че познанството на Живко Коцев с Димитрови е от времето, когато той ръководи областната дирекция на МВР в София област. Жителите на Брестовица отново скочиха на протест заради негодната вода, която тече от чешмите им вече 4 години. Доказано е, че водата е опасна и с високо съдържание на манган. От ВИК заявиха, че част от работата е свършена, но са необходими допълнителни 20 милиона, които общината няма. Част от тях трябва да бъдат преведени от регионалното министерство. Ако парите бъдат осигурени, ще са необходими поне 2 години за изграждането на нов водопровод. Протестът днес е предупредителен.
А ако не се предприемат мерки, на 24 април хората от Пловдивското село се заканват, че ще затворят Пещерско шосе. Водоноската е празна. Пет пъти съм се обадила на водоноската тук последната седмица, но водоноската в момента дори е празна. Години получаваме само едни празни обещания и проблема с замърсените водоисточници и мрежата на Брестовица не се предприемат мерки да се подмени, да се мине към чисто водоподаване, за да може да се живее един нормален живот. Сериозни наводнения в Дубай след продължили близо две денонощия проливни дъждове. Голяма част от Обединените арабски емирства са останали без вода. В сила е червен код за опасно време. Дъждът беше придружен и от ураганен вятър, а също и гръмотевици и светкавици. На места улиците се превърнаха в реки, хората са без ток, газ и питейна вода. Отменени са полети. А какво ще бъде времето у нас, ще разберем след секунди от Павлета Терзийска. Аз ще съм отново заедно с вас 9. Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.